В днешното видео ще ви покажа маска за коса, домашна маска за коса при косопад и особено при проблеми с щитовидната жлеза, Хашимото и автоимунни заболявания. Заповядайте в групата ми във Facebook, Хашимото, щитовидна жлеза и автоимунни заболявания или в другата ми група за йога, кланетика, пилатес и фитнес, да си поддържаме здравето, заедно, взаимно, да си помагаме и да се подкрепяме. Затова съм ги създала тези групи. Така, маската за коса, която ще ви покажа днес, ще се очудите и защото е с мазга си оцет, тя е против въшки. Да, преди години, когато бяхме деца и аз имах така дълга коса до кръста, тя сега пак е дълга, винаги съм харесвала дълги коси. И като хванем въшки в училище, мама ни мажеше с мазга си оцет. Така че това е маската, но от тази маска за коса, шегата на страна, косата става уникална. Невероятна, лъскава, здрава, много хубава. И в интерес на истината аз си бях купила газ още преди, сигурно ще стане една година. И до сега не съм си направила маската нито веднъж, но днес ще я направя и ще я редувам с конските витамини. Знаете и други маски, които ви показвам в тези видеа, тук може да ги гледате горе. Та периодично ще я редувам с другите маски за коса, които си правя. Мас, газ и оцет. Може да си добавите, например, жълтък или рециново масло вместо мас или зехтин вместо мас, защото някакси маста имам чувство, че много ще натовари коса. Много трудно ще си измие маската. Наистина от дете не съм се мазала в такава смес. Мас може да си закупите от железарските магазини или в големите хипермаркети. Аз мисля, че бях купила те маркет преди да фалира. И така. Ето съставките за маската. Косата е украшение за всеки човек, особено за жените, но за да бъде украшение, тя се нуждае от най-много грижи. Изследванията показват, че малко хора са напълно доволни от състоянието на косата си. Често пъти тя е или прекалено мазна, или прекалено суха, тънка, без блясък. Изглежда обаче, че решаваме да се грижим по-сериозно за нея едва когато започнем да я губим. Но в повечето случаи тогава е твърде късно за това. Преждевременният косопад не е само проблем при мъжете. С остаряването и жените са все по-засегнати от това неприятно явление. Агресивните козметични продукти атакуват кожата на главата и косата. Замърсената околна среда предизвиква чуплива и увредена коса. Стреса, нарушеното снабдяване на коса с важни хранителни вещества могат да доведат до преждевременно опадване на косата. При Хашимото и автоимунни заболявания причината за косопада и сухата, тънка, чуплива коса е недостига на хранителни вещества до корените на косата. Затова е много важно да снабдяваме тялото си с всички необходими витамини, минерали и микроелементи.
Какво представлява косата? Косата представлява кожен израстък, наброяваш между 80 000 и 150 000 косама, колкото средно има човек на главата си. На ден отпадат около 100. Това е естествено явление, тъй като опадалата коса просто е навлязла в заключителната фаза на своя жизнен цикъл. Косама нараства на ден с между 0,25 и 0,40 мм. Всеки косам е малко чудо на природата със сложен строеж. Основата на здравата и силна коса е здравия скалп. За това са необходими витамини, минерали, протеини, както и следи от елементи. Естествено, тук се включват и редовните и правилни грижи. Масаж на главата. Обливайте косата си по време на къпане с хладка вода. Избягвайте горещите душове. Те увреждат структурата на косама. Използвайте четки за разрестване с естествен косъм. Проверете нивата на феритина в тялото си. Ако нивата му са ниски, това неминуемо ще доведе до косопад и до анемия също така. Проверете също нивата на тестостерон. Високите и ниски нива на тестостерон също водят до косопад. Важно за здравината на косата ви е да приемате редовно цинк, но в комбинация с мед. Да следите нивата на B12 в организма, да приемате всички витамини от групата B. Да приемате селен също така в по-високи дози, особено ако сте с Хашимото. Аз приемам всеки ден по 200 микрограма селен. А за мен най-важното нещо е да приемам аминокиселини, тъй като при автоимуни заболявания имаме недостиг на протеини поради занижение нива на хидрохлорна киселина на стомашен сок в стомаха, от което неправилно се разграждат и усвояват протеините в тялото. Така получаваме дефицити. А не забравяйте, че клетката и изобщо всички клетки в организма са изградени от 50% мазнини и 50% аминокиселини. Може да повишите количеството на хидрохлорна киселина в стомаха, ако приемате сутрин на гладно сок от селена. За чудодейните свойства на този сок говоря в други видеа в канала ми. Този път няма да отнема много от времето ви по тази тема, но е много важно да приемате сок от селена, защото той е не само богат на много витамини и минерали, но ще възстанови нивата на хидрохлорна киселина в стомаха ви. Така че, приятели, много е важно да снабдявате тялото си с хранителни вещества, ако желаете да имате здрава коса. Това беше маската с мас, газ и оцет. В случая зехтин, газ и оцет. Да ви кажа честно, приятели, това е най-хубавата маска за коса, която съм си правила досега. Най-доволна съм от нея и мисля да я правя един месец, 4 поредни седмици. После ще редувам с другите маски, но да ви кажа честно, даже мисля, че може да мина само на този вид маска за напред. Просто косата наистина става много лъскава и мека, и красива. И така, всичко хубаво, приятна вечер, то вече стана вечер, аз докато си направя цял ден процедурите. До нови срещи в следващия клип. Чао! Чао!